Аз съм Мак Розали. Днес ще ви покажа един много лесен ритуал, който се прави в светлата част на деня. Днес е 9 април. Знаете, вчера беше слънчевото затъмнение, затова днеска този ритуал е много силен. Избавяме се от всички стари неща, които ни пречат, стари спомени, стари натрупвания, които са в душата ни, в сърцето ни. Всичко старо го пускаме да си отиде. И така, запалваме една клечка кибрид. Пред себе си имаме една свещичка, която я запалваме. Тя е бяла на цвят, за да може да пусне всичко ново, чисто и красиво в нашия живот. Ето ги думите, които казваме. Вратите на миналото затварям, спомените от миналото оставям. Щастливото ново в живота си пускам. Късметът посрещам, новите радостни събития приемам. Така е и така да бъде. Аз съм Мак Розали, очаквам ви на телефон 0878 313 005. Свещичката, която запалих, трябва да изгори до край. Бъдете щастливи!